Затова, моля ви, отворете сърцата си за Господа. Амин. Бог е тук. И докато Господ минава от сърце на сърце, бъди трезвен, буден, очаквай Господ да влезе в твоето сърце. Амин. Не предавай умът си на други неща. Нека умът ти следва Словото Божие, нека сърцето ти бъде отворено за Него. И приемай Слово, което вярвам, че Господ ще изцели на първо време тая сутрин душите ни. Амин. Господ ще изцели сърцата ни, Амин. ще изцели телата ни. Амин. И ние ще си тръгнем от тук докоснати и благословени от Господа. Амин. Вярвайте, защото Бог много ни обича. Амин. Както ние обичаме децата си, сме готови да дадем всичко за децата си, така и Господ обича вас. И е готов да ти даде всичко, от което ти се нуждаеш. Готов е Господ да отговори на вопла на твоето сърце. И аз вярвам и знам, че всеки един е дошъл с искане от Бога да стои и ние ще приемем от Бога. Амин. Господа ни благослови. Докато се молихме, докато пеехме, усещах Божието присъствие и как Господ мощно навлиза в сърцето ми и освобождава сърцето ми за Него. Всяка връзка, всяка приемка, всяка окола бива разкъсана, за да се настани Господ трайно в живота. И както разбрахме, днес ще стане въпрос за проповядване. Темата ще бъде да изчистим сърцето си. Всички ние знаем и вярваме, че Господ е свят. Амин. Кажи на човекът, Бог е свят. И когато Бог е свят, ние скоро говорихме за това, че ето сърцето ми е мястото за живеенето на Бог. Какво трябва да бъде сърцето ми? Чисто и свято. Защото, моля ви, представете си, може ли свят Бог да обитава в нечисто сърце? В неподредено сърце? В сърце, в което преодолява тъмнината, преодолява злото? Или въобще Господ не е Бог, който одобрява лицемерието в човека. Така че днес, тая сутрин, ще трябва да отворим широко сърцата си за Господ. Амин? Амин. И ще го будя за неща, които съм сигурен, че ще срещнем себе си. Ще срещнем реалността в себе си. Така че бъди готов и да се покаеш. Защо Господ даде това в сърцето ми да говоря за чистота в сърцето? Последно, когато имахме служба в четвъртък, имахме гости, пастор Сарни говореше и проповядваше за това, че Господ избра мен. Не аз избрах Господ. Кажи го на човека, Бог те избра. Когато Бог ме избра, Той ми избра, за да принасям трайни плодове. Плодове, съответстващи на моето покаяние. Но като че днес ние сме свидетели на това, по-често намираме лицеприятие, по-често намираме лицемерие, двуличие, отколкото да намерим един искрен човек. Нека да сме искрени със себе си. Колко често сме подвеждани от близки, роднини, приятели? Колко често ние познаваме хора, които пред нас са с едно лице, а след нас са с друго лице? Колко често срещаме хора, които пред нас са мили и благи, а зад нас не са със същото такова впечатление? За голямо съжаление ще кажа, днес понякога срещаме и личности, които претендират, че познават Бог, и всички ние очакваме от тия личности да бъдат чисти, да бъдат искрени, да бъдат достойни за това, че познават Господ. Хора, смели сте? Дали ме разбира някой? Днес очакваме от хората, които познават Бог, които наричат себе си с Христовото име, наричат себе си християни, очакваме от тях да са искрени, да са честни. Но за едно малко, или бих казал голямо съжаление, много често ние сме разочаровани. Разочаровани сме,
Защото в очакването си от Божиите хора да срещнем Божия характер, ние не го намираме. Дойде една ревност в сърцето ми. Една нужда, за която се моля и искам Господ така да подейства в живота ми, в сърцата ми. Че Господ да създаде тук на това място хора с чисти сърца. Амин. Поглеждайки в моя живот, вижте, тая сутрин не искам да осъдя никой, не искам да взема на прицел някой от вас и ето видите ли всички да се нахвърлим върху него. Не. Тая сутрин поглеждам на първо време, на първо място моето сърце. И аз искам да ви кажа, че моето сърце е неподредено. В моето сърце има много излишни неща. В моето сърце има много неща, които пречат на близостта ми с Господ. В моето сърце има много мисли и помисли, които със сигурност не са угодни на Господ. Раздвояват се с Божието Слово и в много от случаите са противоречиви на Божието Слово. Много често моята воля застава срещу волята на Бога. Много често моите желания са противни според желанието на Господ. Говоря за себе си, хора, и надявам се някой да ме разбере. Надявам се някой да се вслуша в тия думи и да разбере и себе си. Знаете ли, когато заставаме пред Бог, трябва да застанем само пред Господ с покаяни сърца. Трябва да застанем пред Бога с искреност. Защото, уверявам ви тая сутрин, нищо не можем да скрием от Бог. Бог познава дълбочината на сърцето ми. Бог познава височината на сърцето ми. Бог познава ширината на сърцето ми. И всичко, което е вътре в мен, е познато от Бог. Дори най-тъмното, най-съкровеното и най-тайното ми място е познато от Господ. Искам да ти кажа тази сутрин, Бог те познава. И е крайно време да застанем искрени пред Господ. Крайно време е да признаем пред Бог за слабостите си. Да признаем пред Бог за това, което не можем да направим. Да, не мога да го направя, слаб съм. Господ очаква от нас да признаем слабостта си. Да признаем недостойството си. Стига сме лицеприятствали. Стига имаме... Знаете ли, понякога... Вижте, аз като родител най-често, най-близо живея с децата си, с семейството си. Знаете ли колко е тежко за един родител да се намери слаб в някаква ситуация? Обикновено ние очакваме родителя или главата на семейството да бъде силен във всяко едно отношение, да бъде пример за подражание. И понякога, повярвайте ми, трудно ми е да покажа слабостта си, да кажа, не мога. Това съм аз. Толкова съм. Но Господ приветства това. Ако някой от вас е готов да реши и да каже на Господ истината, такава каквато е. Защото Йоан казва в неговото Евангелие, да, истината ще ви направи и ще ви прави свободни, за да застанем пред всеки един свободни. Говорейки за това, че в последно време живеем, и Евангелието на Матея, 5 глава 8 стих, когато Исус проповядва своята проповед на планината и казва: блажени чистите от сърце, защото те ще видят Бога. Матей 5:8. Айде да го прочетем заедно. Искате ли? Евангелието на Матей, той е 5 глава. Алелуя. 8 стих. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Имам обратния въпрос към всеки от нас. Искаш ли да оценявам колко е важно Словото на Бога днес? Искаш ли да видиш Бог? Искаш ли да имаш общение с Бог? Искаш ли да прекараш вечността с Бог? Искаш ли да дойде край на твоите мъки? Искаш ли да дойде край на този ужас, в който живеем? Тогава има едно условие. Трябва да застана пред Бог с чисто сърце. И това е изискване. Това е нещо, което Бог иска от нас. Сърцето ми да бъде чисто. Искам някой от вас да пие от мръсна чаша. Дори вода, колкото ти да си жален.
Искаш ли да се храниш в мръсна чиния? Не. Ти знаеш да избереш за себе си чисто. Господ иска да избере за себе си чисти сърца. И надявам се, тая сутрин, всеки един от нас да поревнува за това, да имаме чисто сърце от Господа. Амин. Ще прочита някои важни неща. Моля ви за пълно внимание и пълна концентрация. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Проявата на чистотата на сърцето ни е в две посоки. Първо е в посоката отношението ни с хората и втората посока е отношението ни към Бог. Нека да сме искрени. Понякога се разминават. Не е същото какво е отношението ни към Бог и отношението ни към хората. Не е същото. Понякога сме различни към хората и различни сме към Господ. Но нека да погледнем на първо време чистотата на сърцето ни по отношението ни с Бог. Да служим на Бог с чисто сърце означава да служиш с нераздвоено сърце. Тоест, да си му напълно посветен. Той да е на първо място в теб. Мнозина от нас стоим раздвоени. Все още имаме неща в ръце, което обича само единствено Бог, без примеси. И аз вярвам, че в Симитли Господ ще изгради такива хора. Във 2 Тимотей 2 глава 22 стих се казва, че с онези, които призовават Бог с чисто сърце. Моля се Господ в Симитли да даде хора, които да призоваем Господ с чисто сърце. Знаете ли тогава какво ще се случи? Искате ли да знаете какво ще се случи? Бог ще ни чува. Има ли по-велико от това да знаеш, че Бог те чува? Да си уверен в това, че Бог те чува. Че молитвата ти не е до тавана. Че молитвата ти не е просто до ушите на твоя брат или на твоята сестра. А Бог да те чуе. Това означава, че всеки път, когато ти го призовеш, Господ да отговори: ето ме. Ето ме. Каквото и да поискаш, готов съм да ти го дам. Тогава чудесата ще бъдат реални в живота ни. Тогава болестта ще напусне живота ни. Тогава мирът ще дойде в семействата ни. Тогава благословението ще дойде в живота ни. Когато знам и съм уверен в това, че Бог ме чува. Но Бог ще ме чуе само когато го призовавам с чисто сърце. Затова имай за себе си задача номер 1 да очисти сърцето си за Господ и въобще отношението си с Господ. Това означава вярата ти да не е повърхностна, формална, само за една форма, а всъщност други неща да са по-важни от теб. Нека да признаем нещо още което е открито в живота ни. Много често заставаме пред избор. Да изберем Божието или да изберем това, което ние искаме. Да изберем Божието или да изберем това, което ни предоставя света. Една малка скоба ще отворя. Имали сме такива моменти, в които хора, повярвайте ми, това е истина. И по този начин Бог ни разпознава и ни открива, че сърцето ни има нужда от чистота. Не случайно ние сме на центъра на махалата. И ще останем тук. Но много често сме поставени пред избора да остана в църквата или да отида на музиката, която е вън. Ще ви кажа нещо. Бог ревнува до болка, когато ние го пренебрегваме, когато ние го умаловажим, когато ние го подценим, когато ще трябва да изберем Божия. Проблема си е с теб. Но моля те, не причини останалите. Ако ти искаш да си повърхностен само отгоре, намазан като филия само отгоре, по лице, окей, няма проблем. За Бог няма проблем. Искам да ти кажа, проблема е за теб. Ако ти не останеш на 100% посветен на Бог,
проблемът си е само за теб. Ето тук е момента да кажа, не, Бог не харесва религиозните. Бог харесва истинските поклонници. С дух и истина. И аз се моля, Господи, създай сърцата ни да бъдат чисти сърца. Амин. В семейите да има хора, които да се покланят с чисти сърца. Които не да бъдат само повърхностни християни, но да бъдем на 100% предадени и посветени на Господа. Чуйте, ако ти си посветен на Бог, това означава, че ти си на 100% под грижата и вниманието на Господ. И ти няма да останеш в нужда. Няма да бъдеш в проблем. Няма да имаш неща, с които ти да се бориш. Всичко ще бъде в грижата и отговорността на Господ. Амин. Кажи на човека от теб, посвети ли се вече на Господа? Или още имаме неща, с които трябва да мислим? Някой казва, бе, все още съм млад. Има още неща пред мен. Не съм женил децата си, не съм видел внуците си. Млад съм още за посвещаване към Господа. Ще ви кажа истината. Ако посветиш младостта си в Господа, старините ти ще бъдат на 100% Господа. Не чакай старостта си. Харесвате ли някой да ви подари уверен свежи цветя за Господа? Амин. Днес, ако чуеш гласа на Господа, не закоравявай сърцето си. Амин. Посветете се на Господа, ако ти имаме тази възможност. В Яков 4 глава, 4 и 8 стих. Тук става въпрос за света и за очистването на сърцето. Нека отворим нашите Библии. Моля ви, следете ме. Искам всеки един от вас да следи Словото Божие тази сутрин. Има ли една идея? Има ли вече отворил човек? Яков 4.4. Кой става въпрос за този стих? За мен. Чухте ли, хора? Тук ли сме, хора? Чуйте ме! Тая сутрин има ли живи сърца за Господ? Чухте ли, хора? Приятелството със света е вражда на Бога. Не можем да бъдем хем в света и хем с Бога. Не можем да бъдем. Трябва да изберем веднъж за винаги. Ние обаче искаме най-хубавото, най-лекото, най-лъскавото, най-ефтиното от света. Искаме го. Искаме да сме със света, когато се радва, когато пирува, когато се весели. Не искаме да сме в света, когато има страдания, когато има болести. Дали някой го хваща тая сутрин това слово? Дали някой дава внимание в ума си за това слово тая сутрин? Ей, хора, имате ли знак внимание в себе си днес? Чуй, това е за мен. Внимавайте как живеете. Не може с единия крак да сме в света, с другия крак да сме в църквата. С световните световни, с духовните духовни. Не можем да го имаме това в живота си. Или ще си Божии. Чуйте. Или ще си световен. Иди си. Искам да попитам тая сутрин, има ли някой тук по задължение, на сила донесен? Някой заплашен с живота си, ако не дойде на църква днес? Следователно всички тук сме доброволно тая сутрин, така ли? Дайте ми знак, кой е доброволно тая сутрин? Окей? Вижте, никой на сила не е държан в църквата. Искаш да си световен, иди си. Ето светът ти, ето пированието ти, ето похота на пъта, ето ществането на живота, ето пожеланието на очите, ето прелюбодейството ти. Иди си, върши си грях, каквото искаш. Но ако ти си готов да останеш, остани на 100% за Господ. Амин. Посвети живота си на Господ. Амин. Предай сърцето си на Господ. 8 стих. Кой отворим на 4 глава 8 стих? Карина, може да прочетеш? Че ние сме колебливи.
все още не сме на 100% сигурни и все още на 100% ние сме готови да предадем живота си на Господ. И тук е момента, за да кажа, хора, Бог няма да ви подведе. Бог няма да ви излъже. Бог няма да ви изостави никога. Ако аз се приближавам до Бог, и Бог ще се приближава към мен. Защо не можем да повярваме, че в присъствието на Бог, какво е, хора? Помогнете ми. Айде, дайте ми. Пълнота от мир, пълнота от милост. Какво още е присъствието на Бога? Радост, веселие в Святия Дух. Питам се, там няма болка, няма проблеми, няма нужди, няма измама, няма лъжа. Не можем ли да разберем сумъци тая сутрин и да повярваме в сърцето си, че ако ние сме близо до Бог, ние сме на сигурно място. Приближавайте се към Бог. Трябва да направим усилие да се приближим до Бог. Трябва доброволно да се решим да оставим някакви неща от света. Трябва свободно да разтоварим товара си от грижите, които имаме в този свят. И да се освободим от всичко излишно, за да следваме Господа с лекота. Измийте ръцете си, вие грешни, и очистете сърцата си, вие колебливи. Искате ли да имате отпущение и отношение с някой, който е колеблив, който е на 50 на 50? Верен и недоверен. Искаш ли да имаш отношение с такъв човек? Той всячески може всяко може да предаде. Всяко може да излъже, да те измами. Господ не иска да има работа с колебливи. Иска да има работа с хора, които са уверени в Него и са готови да дадат на 100% живота си. Затова аз казвам тази сутрин, това слово е за мен. Това слово е за мен, защото така вярвам, че Бог ме изцелява. Така Бог обръща слабостта ми в сила. Така Бог ще обърне срама ми достоинство за мен. За да му представям достойно и да показвам живота си на Господ. Или както казва Исус Христос в планинската проповед, не може да служи човек на двама господари. Евангелието на Матей 6:24. Или един ще обикнеш повече, а другия ще намразиш. Не можем да служим на двама. Човек може да живее в една духовна шизофрения. Човек може да живее в една духовна шизофрения. Какво да предвид? В църквата е духовен, в света е светски. Това не е нормално за хората, чуйте. Това не е нормално за мен. В църквата да съм духовен, в света да съм светски. Не мога да го променя, моля ви, помогнете ми. Хора, желаящи да бъдат първи в църквата и след това да бъдат първи в организацията на световните мероприятия. Това е духовна шизофрения. Това е лудост. Това не е здрав разум. Това е болестно състояние. Човек не разбира какво се случва с него. Първи на хорото и първи на църква. Първи на курбана и първи в църква. Първи в светските разправи и първи в църквата. Това е лудост. Раздвояване на личността означава шизофрения. Човек да бъде раздвоен. Питам се, до кога може да издържиш да си раздвоен? До кога можеш да си пред едни и сам проблеми? Възложете на мен. Всеки ваш товар, предайте го на мен. Но защо аз продължавам да нося товара си? Защо аз продължавам да се боря с нуждите ми, с проблемите ми? Защо просто не мога да се погледна наясно в огледалото? А все още се виждам
като в мъгла. И проблем е сърцето ни. Не е чисто, не е предадено на 100% на Господ. Хора, не знам още колко време има Господ да ни чака. Не знам още колко Господ има дълготърпение в себе си, за да ни чака, за да достигнем до една ситуация, в която Той иска да се прояви в живота. И аз мисля, че днес трябва да бъде сложен края на това двуличие. И да се получим да живеем в едно лице с Господа, с чисто сърце и с правилни взаимоотношения с Бог. Амин? Кажи на човека, мръзна ми! Мръзна ми да живея двуличен живот! Не ви чувам. Като че сте плахи. Като че сте плахи. Ето това е раздвоено сърце, нечисто сърце, лицемерна, непоследователна вяра. Има хора, които така разделят живота си на духовен и на светски. На църква са много религиозни, обичат проповеди, обичат да обсъждат дълбоки религиозни въпроси, налагат и спазват правила, обличат се благоприлично, изпълняват си църковните задължения, молят се и така нататък. В ежедневния си живот обаче никакъв морал. Това е сърцето, да стои далеч от Бога. Религията е религия на ума, на външността. В Евреи 10 глава, 19 до 22 стих, отивайки при Бога, трябва да сме искрени. Не мога с лицеприятие да застана пред Бога. Чисти сърца пред Бога означава също така да сме изповядали греховете си, да сме признали своята нечистота и да сме му позволили да ни очисти. Има ли още неща, които ние крием от Господ? Има ли още неща, които ние крием от ближните си? Има ли още неща, които ние крием? Време е да ги изкараме на свето. Второ, искам да обърна внимание към чистотата на сърцето в отношенията ни един с друг. Да си чист по сърце означава също така да не си лицемерно настроен спрямо хората. Това означава, когато обичаш някой, да го обичаш истински. В 1 Петрово 1:22 стих се казва нелицемерно братолюбие. Нелицемерно братолюбие означава, когато показваш на хората, че ти ги обичаш наистина и ги обичаш така, твоето обичане и твоята любов към тях да е истинска. Обичам ги, а не да се преструвам, че ги обичам. В Римляни 12 глава 9 стих нелицемерна любов. Не лицемерна любов, а чиста любов. Как се разбира дали любовта е лицемерна? По действителния на човека. Ако обичаме някого, ще го показваме чрез действията на любовта си. Колко често казваш на човека да те обичат? И колко често действията показват точно обратно? И това е в взаимоотношенията ни с хората. Един ден съпругата на пастора казала така: пасторе, искам да направя нещо. Той каза: добре, пастор, ти слушам. Ами искам да се държиш в църквата грубо, арогантно, гордо, а когато си вкъщи, да си любящ, да си мил, да си спокоен. Можем ли да сменим образите? Тогава пастор казал: чакай малко, нищо непосилно за мен търсиш. Обикновено за нас е порядъчно в църквата да сме мили, да сме добри, да сме любящи, да сме вижливи, да сме готини. Но понякога в семействата си избухваме. Така избухваме, че комшиите ни чуват. До толкова е позната любовта ни, че съседите ни чуват. И после викат: тихо, тихо, слушай, пак има нещо там.
Смейте се, но това е моят живот. Това е реалността ми. Харесва ли ми такъв начин на живота? Искате ли такава измама? Това е измама, бе. Монета с две лица. В църквата съм една монета, с едно лице. У нас съм друга монета, с друго лице. Ако има искрени сърца, тая разумни ще признае това пред Бог. Ще кажем колко сме далече. Колко лицемерно стоим. Хора, Бог не е ли тук с нас? Тук е. Ама у нас го няма. Що? У нас го няма. У нас съм аз, Господи. Аз тръпвам по масата. Аз казвам какво ще се случва. Заблуда е, ако си мислиш, че Господ го няма у вас. Както Господ е тук и вярваш, че Господ е тук, така Господ е и с вас, във вашите семейства. И хубаво е, така както се държим тук, да се държим и у нас, вкъщи, на улицата, в работата. Надявам се някой да реагува за такъв начин. За искане, за чистота.